Здравейте и с прогнозата за времето. Днес ще бъде предимно слънчево, около и след обяд над Западна България ще се развива купесто дъждовна облачност и до полунощ на места ще превали и прегърми, има условия и за градушки. Ще духа до умерен в Източна България и временно силен източен вятър. След обяд отново ще е горещо с максимални температури предимно между 32 и 37 градуса. По Черноморието ще е слънчево с умерен източен вятър. Температурите през деня ще са от 29 до 32 градуса. На морската вода 26-27. В южните райони от страната ще бъде предимно слънчево и топло, като краткотрайни валежи, придружени с гръмотевици, ще има в крайните югозападни части. Максималните стойности ще са от 34 до 37 градуса, 31 в София. Планините ще е предимно слънчево, но след обяд над масивите от Западна България ще се заоблачи и до края на денонощието на много места ще превали и прегърми. Ще духа до умерен югоизточен вятър. Западна Европа времето ще бъде слънчево. Над централноевропейските страни ще преобладава облачно време, краткотрайни валежи и следобед с гръмотевици ще има в Южна Полша, Словакия и Швейцария. Интензивни и значителни по количество валежи се очакват в Австрия и крайните югоизточни райони от Германия. Над централните райони от Италия ще е слънчево, а над северните и южните облачността ще е значителна, на много места ще има и валежи. В Източна Европа ще преобладава слънчево време.